Здравейте и добре дошли в най-новият подкаст на IMPACT с Стан и с Ку yes. на по-едно наргиленце. Срещахме доста коментари, в които ни говорят за това как, какъв пример сме давали тук, вредни, лоши навици с наргилета, с монстъри. Аз мога съм си го изпил вече а, и ми е интересно как всъщност от години наред в нашия фитнес канал като цяло тук ние пропагандираме а, генерално фитнес, правилно хранене, спорт, така, -така. И, очевидно, и ние лоши навици, mm -hmm. а, но гледа компенсираме нали, с всичко останало. И те са аз няма почна да тренирам. Няма да почна да. Няма, няма да взема да добрите отслабно. примери. Да, няма да вляза във форма, да отслабна, да, да кача мускулна маса и така нататък. Но ще се заявам за това, че пуша. Ще, на напиша, ще напиша един коментар за това, че пуша на ригляд, да. И ме любимото също така, а, даже наскоро ми се случи, Uh, в Ямбул съм, отивам на шела uh, на една станция там. Uh, и зареждам си гори от това онова и си взимам монстри. И срещам някакъв познат и вика то е, монстър, те е да ги спираш, братле, само да. вреди това нова. И точно излизам, разтварят се вратите, той е, две кутии цигари. И аз се върнах, аз се върнах специално за него. <laughs> ти се върнах. <laughs> а, <laughs> върнах се за такъв вратите, ти ми казваш монстър, ти пуши две кутии цигари. Да. Да. Иначе днес ще си говорим за други, за други неща. Това беше една така кратка скоба. Между другото, ако не сте много на четени, да, спрямо това какво е вредно и какво не е вредно и до каква степен вреди, да, ако може да давате такива класификации, кой, с какво си вредиш, защото Монстър има на Спартан. И като цяло Ох, тези... То спор, брат, то това да. нещо ми е, много, вече ми писна се, да се занимавам да го Обяснявам на някакви хора. И ние фитнес канала сме го казвали, ама тук в подкаста не сме го казвали. Може да го кажем като полезна информация, за преди да почнем с темата, която ще е, кой възпитава децата в днешното време. Mm -hmm. а, за да си навърдите чрез аспартам, това е изкуствен подсладител. Първо аспартама, той се разгражда до фениланин, аспарагинова киселина, а, метанол, и още така беше, четири бяха ставките, метанол, фениаланина, аспарагинова киселина, и още нещо имаше, което в момента ми изкочи, но реално в едно кенче, примерно кола, монстра и така, така горе долу съдържа толкова, примерно метанол, колкото не, 4 или 8 пъти беше в една чаша доматен сок. Метанол. И повече. Да, с парагиновата киселина в една паражова. Имаше 36 пъти, ако не се лъжат. В, да... в яйцата също, мисля. Че... В яйцата също, да. Yeah. Има също и фениолонина, аспарагинова киселина. А, така че, а, реално, аспартама се разгражда до а, съединения, които ги има в природата. И то в пъти повече, приемайки храна. Uh, и за да си навърдим чрез Аспартам има експерименти. Даже имаше един печал, който всеки път като казва на е някакво поручване, например, еди какво си може да причини рак. Примишки. Еди какво си е Примишки. И да, има тестове, които че Аспартам може да причини рак. Примишки и те ги бухат с толкова спартан, че реално това се равнява в продължение на над 70 години ние да приемем около 36, ако не и повече, кенчета а, на ден. 36 mm -hmm. кенчета. Даже то беше, мисля, че делено на две. По принцип беше 70 и нещо. И го дадат на две да си супер сейф. Да. Така че а... вратността с нервите е много малка. Не бе то. Със сигурност без е по-добре. Ама по тази лойка може да изключиш а, ужасно много неща от а, нещата, които правиш през деня. По тази лойка и да живееш в а, някое село, което е чист да седя в София. В смисъл, че а, всеки може да си прецени, и затова всички имаме глави на раменете, за да си прецениме а, какви са ни да. рисковете, колко риск можем да носим. И в крайна кращи, като си прецениш риска, след това трябва да си носиш и нали, последствията от риска, който си поел. И включително към пушенето на и там монстерите и така нататък. Нали, това хората това забелязват, пък не забелязват обаче правилно хранене, mm. трениране, нали, тренировка, какъвто и да е вид. Копираме тренировките, куп... да. пъти на седмица тренирам. Да, да, в смисъл... Да, я знам. Да не гледаме едностранно на нещата, пък и в край на краищата за, за друго мисля сме се събрали, не а, за да си сочиме да, и Вредните какъв пример навички. сме давали на младите, не знам си какво. Само ще ви кажа, че в бара ни постоянно дадат някакви хора, които са под 18 годишна възраст и ние ги гоним. Да, между другото и малко се сърдят. Да, да, те се сърдят за това, че ги гоним, ама реално не приемаме хора под 18 годишна възраст да пушат на в бара. А, пък какъв пример даваме? Всъщност пак е свързано с това, с кой възпитава да. децата. Абсолютно. Да. А, въпросът е, като ме питат, какъв пример давам, ти какъв пример даваш? В смисъл, този задава въпроса какъв пример дава. На колко хора влияе, на колко хора е помогнал, ам... какви са му и така нататък. Защото, щом си, щом си, стигнал до там да си отдолу да пишеш коментар, да чуеш за какво да се заедеш, просто предполагам, защото повечето пъти така излиза наистина, е, че си нямаш някакси по-добра работа. Съответно, ти какъв пример даваш? Mm -hmm. Аз не се сещам кога последно съм писал коментар в YouTube, и ако съм писал, сигурно е било нещо, което ме е скефило и било положително, аз нямам време да пиша mm -hmm. някакви романи есета в da, uh, YouTube да, коментари, да. човек имам си, е сега съм в някакъв трейд, сега в момента гледам за какво става въпрос на златото, нямам време за такива неща. Направ... Едно кратко прекъсване за нашите спонсори, а именно Дискорда на Impact, т.е. самите ние. За хората, които искат да бъдат част от едно общество, което, което постоянно се старае да се подобрява, общество, което постоянно се старае да учи нови неща, то Дискорда със сигурност е за вас. Вътре ще може да намерите теми, свързани с бизнеса, с дропшипинга, с предпремачеството като цяло. Отскоро има и трейдинг канал. Така че за хората, които искат да бъдат по-добри в правенето на пари, хората, които искат да се развиват като майндсет, като личност и също така има разбира се редпил тематика, то Дискорда е наистина за вас. Линк ще има долу в описанието. Намират хора време за това нещо. И отделно, ако имате семейство, работа, жена и така, и, и не знам наистина кога откриват време за да пишат коментари в YouTube. Не знам, човек. В смисъл, това е... Както и да е. Давай, давай да... Да, е на темата. Попаднах на един YouTube канал. То още преди това го бях видял пред Санов. Някакво момче, което прави... А... Клип... Клипове... записва снима, разговори записва си във, в... Как се казваш платформата? Омигъл. Да, да, да. да, да. Омегле. Омегле. Омегле на български. Едно време, да. Това е доста стара платформа. Помня, аз като бях. Таз, аз бях още ученик, като имаше тази платформа. Тогава беше чат рулет и май след това излезе това или по едно и също. Не знам. Сега. Нямам идея. Но съм на един и същи. имаше много чекиджи. Аз пръв съм влизал вътре, то само цъкам next, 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 пишка, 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 пишка. Да. пишка. Какво <съква> <сък> човек е за тук? Тук там е, Имаше някакви момичета, помня, в Даска, даже бяхме е една по в даска обяхме и точно пада някакви момичета. И ние да сме такива фак, що сме в даска. Обаче сега те бяха някакви такива по-разкрепостени. Още тогава имало, нали? Не, е проблем, който е от сега. Да. Още тогава имаше, но, но, тогава сякаш имаше първо предимно мъже, второ доста педофили. И като гледам май днешното време, още си има доста. Е, 100%, то това си е хъб за такива хора. Да. И какво ми направи впечатление всъщност в то много неща ми направиха впечатление този месец. Първо, тези клипове, на които бях паднал в Омигал, за някакви момичета на по 12, 13, 14, те вече имаше някаква на 14 с 8 бройки ли беше казала нещо? На 14 с 8 бройки? Да, човек. Уау. Wow. Да, и те казват, нали, че... А, те казват, че но и говорят се така. Хората, които са гледали тези клипове, казват, че по-скоро се правят на интересни момичета, някакви такива неща. И този пичага видях, че почва да пита. А, и казва, не, ти се обажа сега, правиш на интересна за гледане. Не, вика, не не, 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 Тя даже такава настоява да си каже, че не се базика. Наистина е така. Имала там 8 бройки, Уха. другата на 16, там не знам колко бройки има. Само ще ви кажа, че познавам момчета на по 30 и нещо, които имат една-две да. бройки. Даже имам а, познат, който на 32 години имам подозрение, че още е десен даже. А, също така и познавам хора, които те си казвали, че са на действен, на 24, на 25 хора, които просто имаме по... Как да кажа? В смисъл притеснителни са това са момчета за момичета, честно Между казвам. Между другото, добри момчета. Да, да, да. Това са момчета, тези, които аз познавам, които са действени. Това са момчета, които по описание, какво търсят жените, са човек като по описание. едно едното описанията са излезли, са взети. Аз, между другото, много се дразна на ме. това В смисъл, много ми е неприятно, защото човек, в жените в днешно време, голяма част, не е всички, естествено, буквално. Съотвратителни човек. В смисъл, буквално си търсят проблеми, драма. Секса не е секса, е някакво. Сцена от, от, от викинги, човек. Смисъл, бой, щукове в главата. некви, некви страшни извратени, човек. И, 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 и спираловидността е все по-зле. Отношенията са. Смисъл, токсик стана нещо нормално. Хората са невероятно изчаткали, човек. Смисъл, не си звънят. Ако не са се предупредили, но си пишат, но не си отговарят, някакви игри непрекъснато се играят. Да, то това no може стоп... да се го правят за игрите специално, защото те пък, нали това работи при тях. Но uh... стоп no се търсят uh, някакви такива високо емоционални състояния и така нататък. И mm -hmm. бро, нормалното момче, защото това е много нормално момче, много готино и така нататък. никой... Не изглежда зле да кажеш нещо. Не е Не, финансово зле. Квото се сетиш, смисъл. Наистина много да свясно момче. Много свясно момче. И никой. Да. Просто сега сещам за един конкретен пример, защото сме си говорили с това момче за. А, нали, как да се подобри, защото то е такъв свенлив, стойката му е така малко по- свита и така. така, така но. Да, и е добре финансово еродиран, е интелигентен, много занимава да, се, не е мога да занимаваш какво да възпитан, добър такъв, в смисъл много сясно момче човек, много сясно момче. Да, никой... голям романтик другото. той ми е описва на нали, какви срещи и кани, скандално просто, да. обаче яко в френд uh, зоната. И също време, татуирания брадат, батка с мотора, брато, това е, мода е, притежаваш никакви други качества. Да, съвсем се ли описваш? <laughs> не, те. Не. <laughs> а моят татко се скрит по принцип, е, да. И много е интересно в съблекаването, защото аз нали не, не се... Започна ли го да го забелязваш? Да, защото събличам се и, и мъкват хората в съблекаването. Интересно е. това е явление. А, та, на тези клипове, на които попаднах в по мига, те са наистина скандални. И откъде ми дойде и въобще идеята за този клип, защото доста... Говорим тук за това, а, че липсват. А, то не, не липсва само бащената фигура в а, семейството. То липсва като цяло, каквато и да е фигура в семейството. Авторитет. Защото дори да семейство да е нуклеар, т.е. да е едно семейство, да не са разделени бащата и жената, замислих се, че повечето връзки, повечето двойки с а, живота им се стича от това да отидат на работа примерно в 6 сутринта. единия той се прибира в 5. Другия примерно, отива на работа в измисъл си 9, той па се прибира в 7. И а, накрая прибират се горе-долу по едно нещо време. Един в 6, другия в 7 примерно. Или в 8. Правите вечерята. Сега те пускате Big Brother или там, каквото да, цял ферми, един за друг. всякакви такива, да, да. такива неща. И имате 2 или 3 часа заедно като семейство, в което нито се говорят с някакви конкретни дълбоки теми, да речем нещо, в което да следвам да предадеш някакъв урок, ами то е brain dead. То да. Се просто забивате пред телевизора. Или много хора ви аз нямам телевизор, да гледам телевизия, да окей, спуснете да, някакъв там подкаст или каквото и да е. А, там комеди клуб, ала и като цяло, като... то дори да е стоеностно съдържание, и дори нашето съдържание, то докато консумирате съдържание, всъщност а, просто гледате забили в някакъв екран, слушате нещо и до там. Тоест няма време все едно да, да, се изговорят някакви неща. И аз съм бил така и в моето семейство, между другото. В смисъл с нашите не съм си говорил, но аз не знам на моя баща какви са му хоби, какви са му интересите, нито на майка ми знам. Няма някакви общи неща. Но разликата е, че аз съм отраснал при баба и дядо. А там а, е сме... старата. Да, такова. там аз пък са... съм бил точно в обратното. смисъл, а... Примерно, в моето семейство винаги всички сядахме заедно вечеряме и се говореше. Смисъл такъв не, не е да всички я гледаме към телевизора или нещо. Mm -hmm. То естествено, след това всички сядаме да гледаме нещо, нали, някаква традиция. Помня Спасители на плажа, забавените кадри Павел Андерсън. Няма mm -hmm. го <laughs> <laughs> <нещо> <laughs> да го забравя никога. Най-близкото нещо до порно тогава. Да. Ние нямахме цветен телевизор в, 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 в село, Имахме само. И би... то се губи имахме... интересно. Махме битиви. Е, къде те битиви там? Двете, трете, да. Точно, зората, да, имахме. Карол няма на, на сел. Mm. Но с черно беле телевизор. Мисълта бе, че а, имаше. А, аз докато расах го, имаше това да, да си имаш комуникацията с родителите, родителите нали се влиза в някакви теми, всъщност, от това да учиш. Някакви неща за живота. Докато mm -hmm. сега нещата за живота, като че ли голяма част от децата, почва да ги учат от Тикток и там каквото oh, имат да. като. от улицата генерално да. От, Ба, от улицата, от улицата TikTok... трудно, защото аз не ги виждам Тоба по улицата. Жена... Вчера видях две лапета, брат на, на момченца, такива на по 12 mm -hmm. години на улицата. Едното ходеше с телефона непрекъснато показваше на другото някакви неща, и от време на време се откъсваха от телефона и влизаха в реалния свят, ама за по малко човек те излизат. За да си mm -hmm. гледат на телефоните някакви неща. Mm -hmm. Най-малките, не, най-малките си играят. тия 7-8-9 годишните, те си играят още там. Ритат топка нова. Това, това. Обаче ми прави пъщане, вече като почнат да влизат към пубертета, масово човекте из... навънка са обаче си гледат телефоните. Да. Ами то, честно казано наблюдавайки от страни, имам чувство, че генерално момичета са много пристрастени към телефоните, защото момчето, човек ти са на 15-16, те също имат някаква зависимост. Uh, но те са по-скоро скроват, гледат софт uh, порно, така се каже в Инстаграм, защото uh, тъми, какво правят. Uh, но, но пробват се, пишат, uh, следват някакви момичета, пишат им, обаче тъй като няма много голяма обратна връзка за повечето, не могат да си, не могат да забият чак толкова много в телефона, колкото момичета. So, ако все говорим е за 15-16, да. Чух, да. ако сега... говорим за 15 и нагоре, те тогава вече почват да получават внимание в, а, в социал media и тогава наистина са тежко пристрастени. В по-малките години, тия 11-12, там не мога да кажа за момичетата. За момчетата ми е наблюдението, че много забиват на телефоните и то много игри и такива работи, защото те да, човек те не в... получават внимание на всички. Той Да, в в социал забиват в други неща, точно mm -hmm. така, да. И то това ги прави по смотани Абсолютно да. да. А иначе за гледането на а, телевизия и на подкасти, това са а, според мен два типа хора. А, тия, дето гледат подкасти е елит елитарничат малко повече, се имат за нещо повече, ама правят... те телевизия? да, ма правят същото. И тия не гледат телевизия, също се делят пък на два типа. Едните са такива дет гледат влогове, другите дед... такива дет гледат подкасти. И заради това влоговете и подкастите са много гледани, защото едните не живеят живота си и гледат как някой друг живее живота си. Примерно от тебе се Влогите, кара мотор, да. обаче не караш мотор, а гледаш влогове как някой кара. Това съм го правил между другото преди да взема книжка. Както и хората, които гледат Лига в Legends, Дота, примерно по време брат ми гледаше повече Лига в колкото играеш Лига в Това е единия тип. А другия тип са такива, е, дето гледат подкасти. Те вече елитарничат повече, нали? Защото едва ли не се образуват Ми... Не е точно така, пичове, защото можете да седнете и да проведете същия разговор, както и ние провеждаме в момента, с някой ваш приятел. Да. да. И това ще ви изгради, това ще ви направи връзката между вас като приятели много по-здрава. Защото нашите отношения, до огромна степен стъпват върху това, че имаме, не знам колко часове такива разговори човек. В смисъл, те сигурно са седмици, като ги, ако ги стакнеш на едно, mm -hmm. сигурно са седмици такива разговори. И съответно аз знам за моите близки хора на милион теми къде седят, какво е мнението, съответно а, аз съм мислил за себе си върху тия неща, имам тук-таме по-различно, тук-таме еднакво, но идеята е, че Опознаваш човека много повече и като седиш и гледаш други хора как от такива разговори, да, нали ти, научаваш някакви, разговор, някакви неща за себе си, обаче ако не го практикуваш с твои приятели, те, да знам, смисъл според мен много се ощетяваш да не седнеш да си говориш с, с твоите си хора. Mm -hmm. Идеята на бара до голяма степен е тая, смисъл да седнеш с приятел да си говориш, защото то така тръгна цялата работа. Трябва да забравим телефоните в бара. <laughs> бих бил много щастлив, ама ми е ясно, че е да не да, А, Макар че честно казано в бара това, което виждаме, че повечето хора, защото аз нали време на време чувам някакви разговори сега, нормално е. А, може би просто така ни аудиторията, че малко по-говори се за бизнес, за, за пари, за някакви такива неща, не не е това типичното клюкарене, за което става въпрос. Иначе да. в а, говорихме за момчета и момичета, това, което виждам генерално сега, да речеме между годините 12 и 18. При това... кой, при момичетата ли? При момчета и момичета. ще направя нещо като сравнение. Това, това, което виждам първо в омига, този клип, така е този канал, който видях, са генерално а, момичета, които създават много такова лошо впечатление, в което. Те са едно. А, те винаги са се развили по-бързо, момичетата. Но сега с социалните мрежи, все едно това развитие става двойно по-голямо. Защото момиче на 16 може да получи внимание от а, някой там, техен популярен тиктокър, ютубър, не знам си какво. А, някакви момчета вече с коли. Даже имаше. Uh, бях падал някаква снимка или рил или нещо такова, някакви момичета, които отзад виждат чиновете, да, примерно те са на 15-16 години, търсим си батковци с коли, е такива неща. Uh, пък момчето на 16, то не може да мери с кола, mm. първо колко жени са, са склонни да, да, са с момче, което е по-малко от тях, второ, то дори е да е мъж, който е по-голям от тях, без кола, такова е мъж без кола, къв мъж е, всяката, такива неща. И, следователно при жена средно, момичетата много по-бързо навлизат в реалния живот. Докато момчетата на тези години, тъй като няма внимание, няма, нали, от също положен по говоря, те пък а, още повече се отдалечават от реалния живот. Между да влязат в реалния живот, те се отдалечават чрез а, игри, там ще играят. И е, откъсват се, в, а, защото в, не могат да се преборят. Много, по -тру... То, много, как... много трудно е да се преборят. На 16 човек как се преборят, примерно пребори с момчета на 21-22. В... В... На... на нашите години пак го имаше това нещо. Да. Но, но... като изключим тези готините мадами, там, които са мис ПГ, мис Математика, да. мис Не знам си какво, а другите. На нашите години нямаше социал медии, ние да. все пак можехме да се вредим. А сега направо не могат да се вредят, такова, чувство е. Да. И другото е, и на 20 да стигнат тия момчета, 20-те си години. Uh, Тогава дейдим, съборът сте Един печака, дойде и вика, брат, аз за моите наброки се боря с твоите набори. <laughs> Викам човече така е, смисъл и, при, и, в, и, и по наше време си беше така. Просто да. не се усещаше толкова много, защото нямаше социал медия и не можеха и да е толкова се лесно бориха да се бориха с наборите. А да речем, аз на 16 съм се борил да речем с момчета на 20, от околните там гимназии, от околните университети, първо нещо такова. Да. И те са една определена бройка и свършват тези хора. Да. А сега човек, буквално имам дали, познати момичета, приятелки, на които Тристан Тейтин пише, брат, той ги следва, mm -hmm. който е в Румъния. Да. И е мултимилионер. Мисъл, бори се с него. Да. Успех. Да, и се навлиза много по-бързо в живота при момичетата. И това води до това именно да имат по 5-6 бройки на тя още не е навършила 18 години. А, да говорят за наркотици, за трева, за по-сериозни наркотици. И то направо се, си се хвалят човек с това, че са провали това, провали онова. Всяка втора в смисъл. Всяка втора човек пуши айкос и цигари. А между другото повече момичета пушат цигари, колкото момчета. Може да се заложи човек главата за това нещо. Mm. Че повече, повечето жени пушат, а не повечето мъже. Може, не знам. Особено по дискотеките човек, аз като се огледам, повечето жени пушат. Всяка, почти всяка е с цигара или с айкос. Mm -hmm. Почти всяка. От, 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 от момчетата, даже между другото момчетата, или мъжете на малко по-късна възраст пропушват, защото виждат, че всъщност това е много добър е и начин за опънър. Имаш да. ли за палка? защото има, има такива, които са социални пушачи, и аз между другото съм по-скоро точно те, тези социалните пушачи, в които като се събереме компания, да. тогава пуша не че, не пуша или пък на ргиле и това ме. Тоест много мъже пропушват поради пък това, че момишата пропушват. А, и откъде ми идва цялата идея за, това, за този подкаст, а именно че да, може да речеме да се дават нали, успешни примери на семейства, които там мъжа си бачка и жената си бачка и всички се бачка, всички са кариери, всички, всички са бизнесмени и така, така. Обаче реално детето не се отглежда от родителите. То се отглежда от училището, от тиктока, от ютуберите, от влогърите, от всички други, от учителите, но не и от родителите. А пък нали, ние се подбираме хората, когато влезем във връзка, ние се подбираме по сходни е, идеи, по сходни интереси, по сходни ценности, по сходен интелект. И в случая ти го отглежда някаква лелка в детската градина, после някаква учителка в а, а, гимназията и после в а, университета. И като говорим за учителки, Наскоро стана много вайрал uh, едно клипче в TikTok. Някаква учителка по информатика, където бачка на тези играчки. ти гледал се го клипа? Не, не, нямам идея. Верно ли? Да, да. Чакай да, да ще го намеря. Но това е учителка по информатика, която бачка на някакви играчки, не знам, някакъв от нашите курорти. И uh, нещо става въпрос за секс. И uh, нали, беше някакъв въпрос сорта на красив но пък примерно бърз э, в леглото или някакви такива неща, но пък э, грозен и Вече забравих какъв беше точно въпроса. И а, тя вика, а, а ми той Дюнерджият е такъв. Ха, ха, нали, как го правихте? Назадна, някакви такива неща. После, ма те го вълниха. Нали, там преди известно време са го вълнили. И после става въпрос, а, кога последно а, прави секс. Тя миналата седмица. Спицария. Та ги обиколила на, на всички будки съседните. Някакъв отдолу беше писал, аз бачкам на поничката по-долу, ако, ако може оттам да минеш. <laughs> да. И се оказва, че това е учителка по информатика, човек. Това е учителката по информатика. Там водят с някакви слухове, че била вълнена от някакво училище, защото пък преспала с учени и някакви такива mm -hmm. неща. А, та. И учителките не са това, което бяха. По моя време нямаше такива учителки. Естествено, то, нали се сещаш, че в края на краищата като цялото общество върви на там, няма учителите, не са нещо отделно. Те си хора от същата прослойка. И в края на краищата вземат някакви позиции и много лесно може да... Аз имам по-фрапантен пример за една матка, която е така, в детска градина. Учителка, дето е гадна дросалка човек. И такова смисъл доста, доста си е, как да кажа, да се изразя по-меко. Предсакала живота с грешни решения. нали, <coughs> Разбирай, че се изказах много меко. А ти се ли се за а, тази психоложката Фергея, която беше. Да. Която псува, пие, искашлята. Ко беше та напра, еди кво си, се говори като някаква такава селянка. Ай сега се представи да си и клиент. В смисъл да, да имаш някакъв проблем, да трябва да си. И... Е, ти представи с твоето дете да е. Още по-зле. Клиент, защото тя била детска психоложка. Ага. Да, още по-зле. Та. Да. Много хубаво, че всички развиват кариери, бизнеси и така, така. И жените, и мъжете. Нали, много хубаво в кавички. Или може да не в кавички. И да, дават се някакви примери за хора, които са успели: ето имат две деца и въпреки това и двамата работят и така нататък. Да, супер. А, но в първите години, поне лично мое мнение е, че а в семейството мъжът така е, че той няма избор. Той трябва бачка, защото ако не бачка, ще го остави жена му. Ние мъжете, поне е ясно, че нямаме избор, но за жените. А, поне тези, които имат избор, защото ясно е, че голяма част от а, семействата. Не нямат... стават да работи само единия човек, естествено. Да. Защото заплатите не са кой знае колко високи а на средно там, нали, аврич човека, не са много високи и се налага да работят и двамата, но, но има. Нали, все пак има майчинство там една или две години, колко е. Две, две години. Uh, има някакви бонус системи и се на, за този подказ го правим или предимно за мъже. Натискайте се да бачкате повече, за да може да не се налага на жена ви още първата година или там uh, още на, не навършил uh, 6 месеца да се връща на работа, защото пак казвам, тези деца имат нужда от лично, персонално внимание. като се сетя за при мене аз съм в семейство, в което да, ние сме двама братя, нямаше много финансова възможност и бяхме разделени с брат ми. Аз бях при баба и дядо да ме отглеждат реално те, а брат ми беше при нашите. И това, което забелязвам, поне в моето обкръжение и на моят набори, че поне бабите и дядовците бяха свободни. А сега не са. А сега и те не са свободни. Mm -hmm. Защото аз съм отгледан точно по такива по-стари методи, как го нарека. Примерно ставаме в 6 часа сутринта. И беше ми още тогава им беше странно, защото имаше градски момчета и момичета, които идваха за лятото на, на село. И им беше странно, че в 10 и половина човек, аз ги търся да си играем още 2 часа и ще трябва да лягам, баба ми ще ме слага да спа. Те още спът човек. Да. Те още спяха, аз хора да ги викам хора в 8, спът, хора в 9, спът, хора в 10, спът, хора в 11, те още спът човек. Да. Аз ставах в 6 часа, защото идва, минава там този овчар, да взима кози, кози, овце, да ходи да ги пасе. Да, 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 Петело още в 5 часа. <сък> те сте събудил човек. даже като помня, че като идваха градските деца, аз се правих на заспал, 6 часа баба ми идва да... Защото какво става? 6 часа още не е станало. Аз правя на заспал, защото няма какво децата, с които, с които да си играете още, още с та, ставаме, закуската. куската. после имаш игра, Наляво на Наляво, надясно, там двора. Ще помагаш, ще береш смокини, ще береш череши, ще береш, ще зависи каква ти е ръкота, какво, какво имаш. А, после а, идва време да тъпчем грозата за виното. В смисъл, още от, малък ни уч, от малки ни учиха на работа. Mm -hmm. Да помагаме. А, имаш си после задължителност там следобедната дрямка. Аз не съм, съм ходил на детска градина тогава. А, да, и аз спях хуй. с... А, нали, по, после ме записаха, по-късно ме записаха. Uh, с баба и дядо, баба ми, там дядо нещо uh, върши бачка, баба ми, искаш, не искаш, прегръща, бата се така ръка, направо като го дял, прегръщате, ти си залостен там, искаш, там не седиш. искаш, ще спиш. Да. знаеш колко съм седял и аз така. <laughs> ще гледаш тавана, чакаш да от тези два часа. Точно, после 4 часа помня, след обедната закуска, пак игра до към 6, 8 часа беше вечерята и 8 Помня, че са сънчо горе-долу, след това да? се ляга с да, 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 да. така. Имаше някакъв режим установен. Ами Точно. какво? А, със сигурност до голяма степен първо ги романтизираме тия спомени, второ, а, може би според някои съвременни психолози и много съвременни хора, голяма част от тия неща не са били най-доброто за етето и така нататък. И така нататък. А, това обаче, което на мен ми прави впечатление е, че има много повече фактапнати хора в момента, много повече хора с проблеми, за които, на които трябва да се обърне внимание от професионалисти, а, което по наше време... Опорката тук е, че а, по наше време е нямало кой да ти помогне, затова не е имало... А, не са били и категоризирани по този начин тя, а, хората, но истината е, че... А, някакси по наше време нещата изглеждаха по-спокойни, по-прости, не се филмираха хората толкова. В момента всеки вярва, че има HD... как се казва? Това не мога да HD Това да. А, всеки втори вярва, че е страдал от това нещо, защото супер много се натиска, нали, на много места го вижда. Mm -hmm. а, то може би е и вярно в някаква степен, защото нали, все пак има много фактори, които влияят. Но мисълта ми е там, че в момента има много повече по-проблемни хора, отколкото преди 20 години. Или, или поне по мои наблюдения е така. И ам, това, което казах малко по-рано за жените, го казвам пак. В смисъл, а, в момента се търсят токсични, отвратителни отношения и крайни във всяка една степен. Списъл, всичко е крайно човек. От началото на връзката, през секса, цялата. Целият спектър на отношенията е отвратителен, някакъв супер изкривен. Такова не знам. Прекалено ми се. Замисля. Всъщност, повечето мъже, които имам в кръжението, които вече нали, са така наречените играчи, или бих ги нарекли, на, токсични, ам, и, а, или пък мъже, които нали, трудно са моногамни и така. Натък. Всъщност, повечето ми. Такива примери са от мъже, които много дълго време са били супер свестни човека. Супер свестни, супер добри. Да. Просто това, което се търси, ги е принудило Променял. да си оправят а, майндсета. А, то в началото е било fake it, you make it, обаче после вече си маза к'во то, то Как да кажа? Ти като, докато го фейкваш, ти ставаш вече такъв. Абсолютно да. И като видиш какво а, uh, работи към какво, не какво казват, че искат жените, към какво реагират жените. И мъжете сме рационални същества. Ние си казваме, окей, аз съм така, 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 но жените реагират по определен начин. например в френд -зоната, постоянно в френдзоната, постоянно примерно, става изкучно на маската, зарязвате за нещо по-интересно да си търси. И си казваш, добре, мамка му, явно това това, което съм, не работи. И ти може да искаш дълго, дългосрочни и трайни взаимоотношения, в които да си романтичен, да обръщаш mm -hmm. внимание и всякакви такива неща. Но виждаш, че просто жените не реагират на това да. нещо. Да. И също времено те са на по 16 с по 5-6 бройки. И ясно е, че нали, там е някаква извадка, която може би не е представителна. Обаче процентното съотношение първо е много голямо и второ, то дори и жените, които, и момичета, които са и по-свестни, то те пак всъщност търсят сходни характеристики на мъже, които не са романтичните, с, ти обръщат внимание, ти цветята светята и всякакви такива неща. Къде е изчезвано джентълменството? Ми аз виждам много джентълмени, които са сингъл. Абсолютно да. И то те първо ще изчезва джентълменството и те първо ще става още по-грозна тази картинка. Да, и следователно мъжете просто се адаптираме към това, което търси в момента, защото момичетата те явно така са... Те го диктуват. Са... То да, ние се напасаме. Той имаше един много готин канал, който се казва, мисля, че беше It's Complicated, се казва канала, в който се задават въпроси на жени и чрез въпросите реално жените после сами си дават отговори, така да се каже на някои неща. И той беше засегнал точно темата, че всъщност мъжете се диктуват от поведението на жените, а не обратното, жените от поведението на, на мъжете. И ако контролираш жените, всъщност контролираш мъжете. Mm -hmm. И, и, точно така, примерно, за това в залите, да речеме, картите са по за жени, за да може да има повече жени. Защото там, повече жени, има повече мъже. Заведенията правят промоции на а, промоции на коктейли, всичко. В смисъл, си известно е, че ако имаш повече жени, ще, има, ще дойдат и мъже. Да, и идвайки нали, с сексуалната революция, в която Uh, нали, се пропагандира това, че жените и мъжете са еднакви, що мъжете правят еди какво си и жените също могат да го правят. Uh, това е много добре за повечето, за, за, малка бройка мъже. 20% от мъжете, които нали, обират така ска, жените, това е много добре. Защото получаваш нали, секс без кой знае каква а, как кажа, отдареност към жената и така. така. И, и има, нали, къде с тези мъже, които са готови да чакат за жената, да се борят за нея, да я ловуват, така да се каже. И съм а, такъв, добре, защо един мъж да се старае да изловува някаква жена? Първо, която най-вероятно някой друг е уловил за два дни или за един ден. А, и сега те първа на тебе да се прави, нали? На, специална, да да, кара, да чакаш, така натък, при положение, че знаеш, че твой познат или приятел се е похвалил вече, че и ти знаеш, че още на това да среща не знаеш. Тебе ти трябва просто някакви години, примерно горе-долу в нашите години, даже минус някакви, жените почват да стават много прозрачни за тебе. В смисъл, ти виждаш им патърн да се повтаря много пъти и след това вече стават много прозрачни. и не, е, не е трудно нали, да разбереш, че там където от теб се изисква да се стараеш, преди тебе някой изобщо не се е старал. Точно, да. И, и си такъв, окей, okay. защо да се старая за конкретно тази жена, примерно. А, обаче после, примерно, може да попаднеш на някаква жена, която ти създава някакво усещане, че е от, тази, от тези, които са се Пазли да се каже но ти вече като си попадал на 5 или шести жени които а, са те опровергали ти вече започваш със всяка една да действаш под презумцията че някой друг е получил това което ти искаш for free. Да и затова не си склонен да чакаш и също така защото си склонен да чакаш примерно тази специалната която нали ще се прави интересна а при положение, че има 5 или 6, които още днес можеш да получиш това, което искаш. И влизаш в Тиндъра и, и примерно в Тиндъра апликация, която почти всички знаем за какво става въпрос, защо се влиза в Тиндър. И вече има жени, които даже не си го и крият, написали, че, че, че се, търсят шорт търм И при положение, че ти мога скронеш да влезеш в Тиндъра, да скронеш 10-15 пъти, да видиш поне 5-6 жени, които с такива търсят шорт и с такъв, добре, за какво занимавам сега за лонг с инвестмент, с всичко. Тоест да стараеш да, да вкараш емоционална, емоционална инвестираност, финансова инвестираност и така нататък. За какво се стараш въобще? А, и, или пък другото. Едно време а, мъжете са чакали дори за брака, не знам си какво, съм такъв окей. Okay. Но реално кой държи ключа за секса? Ключа за секса го държат жените. И при положение, че. Ако всички жени са се съберат и си стиснат ръцете и си кажат, ние от тук на след ще се пазим само за брак. Е, познайте какво ще правят мъжете. Ще предлагат бракове. Еми да, да бе, не, ние, мъжете реагират. Точно, така че ако искате някой да, а, а, ако искате мъжете генерално да... Да са по какви си, да са ама поеди. то не го е, вътре в себе си жените казват, че искат едни неща, обаче вътре в себе си, дълбоко в себе си знаят, че искат точно обратното. Да, нашата игра, нашата игра на мъжете е да, ние да се добием максимално бързо с това, което искаме. Uh -huh. Но вашата игра, по принцип, дълго време в миналото е била да не давате това, което искаме. Толкова лесно. Uh -huh. И, и поради тази причина мъжете им се е налагало да се стараят. Да ви поканят на среща, да ви поканят на танц, да ви заговорят по някакъв по оригинален начин, да ви направят някакъв жест, да се постараят да измислят нещо романтично. Аз съм брал брат мирички в, в това да рисувам някакви вътре неща, пиша някакви послания, всякакви неща едно да. време. И, като, също време, например, после виждаш, че пича с колата, минава, забира я е, и ти си такъв увисваш с мирички. Дай. Да. Ти си пълен с миди в джоба. Си викаш, а. Да, и с времето просто спираш да можеш да се, да се стараеш. Спираш да някакси как да кажа? Това, това се изхъбява в мъжете. И, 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 то е някаква, някакъв човешки отговор вътрешен, нали? Дето просто ако си можел преди и си го правил наистина със желание, но си получил няколко пъти горчилката от това. А, а доста мъже. Да не кажа, всеки. Е Страшно много, да. да. Всеки е а особено пък, нали, с напредването на годините, смисъл сега. Ам, в, в, в днешно време, е, още още по-зле е човек. В смисъл, ти, той пича, прави нещо супер мило, някакъв жест, отсреща а, му се смеят и правят скриншоти и, да, и е се гаврат с него. Жените мреж. са изключително а, вулгарни, между другото. Да, Много по-вулгарни, е отколкото аз съм предполагал. А, това първо. И второ, изобщо не се свенят в това да... Изложат някого, да клюкарат между себе си, да показват а, нали, част от лични комуникации и така нататък, <към> да обсъждат а, де, детайли и, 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 и всичко останало. И си мисля, че мъжете го правят. Това изобщо не е така. Все едно, аз, аз нямам никаква, никаква представа на приятелите ми сексуалния живот кафе. е. Докато при жените много голяма степен не е така. Да, това, което виждаме, че всъщност тези мъже, освен че не им връзва, така да се каже, ами дори срещат а, подигравки Става, от а, ебавки, жените. Да. Виж го какво ми е писал и той е пича, верно писал някакво такова нали, съобщение, постарал се, измислил го е, може някакво стихотворение е написал с римички и това, онова. И гледам човек. А, те, се бази, те се ебават, Те се бават, показват, виж го, той е, е жалък. И докато това се случва, не очаквайте мъжете да се променят към, към по-добро. И да. честно казано, това, което виждам в днешно време, е, че всъщност момчетата, сякаш получават наистина по-добро възпитание, говоря за генерал, за тези 80%, които вие не виждате, получават и по-добро възпитание, има повече а, изисквания към а, мъжете и към момчета. все още. Защо? Защото. Всъщност, замислили сте, замислили сте се защо? Има примерно, така а, а, кажа, примерно фразата един мъж би направил какво си. А, мъжкарско е еди какво си. А, примерно един мъж а, ще се погрижи за жена си. Примерно, а, имаше едно, едно, скоро ми даде във Facebook един истински мъж се определя по това колко е щедър, щедър към жена си, някакви такива неща. Един истински мъж би направил какво с жена си, един истински мъж би си направил какво за семейство си, един истински мъж еди какво седи що Тоест, много се набляга на това какво а, е един истински мъж, какво е дали един мъжкар, така да се каже. Но не съм срещал, а, поне не масово, примерно, а, женско е да. Една истинска жена би еди какво Защо? Защото към думата мъж все още се крепи някакъв стандарт, който, на който ние трябва да отговорим. Точно. И имаш много трудни уроци през живота, които трябва да, да бориш. Примерно това, че не получаваш внимание в 20-те си, те кара да се развиеш, за да получаваш внимание. Тоест ти имаш някакъв стимул, за, за да а, ти се получават нещата. Докато при дамите е малко по-различно. Там единствения стимул да се развиеш е чисто. А, Физически, как, как изглеждаш, заради mm -hmm. това и толкова много жени си правят толкова много процедури. Mm -hmm. а, но, но, от към личностно развитие, пък хич ги няма. Най-малкото, замисли се, колко, колко жени имат хобита. Ма, говоря хоби такова, както ние имаме хобита. Сещаш се, дето гориш в него, дето те разви. Защото, примерно, на мене професията ми в момента, ми е хоби била. Mm -hmm. В смисъл, аз преди снимах за хоби, после почнах да го правя професионално. Преди карах мотори. Като хоби. Сега покрай моторите също изкарвам пари. Без... Изобщо не го искам. Ама, смисъл, да, да хобитата много често прерастват така при мъжете. Докато при жените много често пък хобитата липсват, защото разходки по плажа не е хоби. бърз начин да харчиш пари. Разходки в планината пак не е хоби. Да, първо, кажа. Ти пишеш, женско е. Or Uh, жената да пази тялото си, нали, т.е. да имаш малка бройка. Ма как може, ма то uh, мъжете да имат бройки, пък жените да нямат бройки и всякакви такива неща. Ако го кажеш това, т.е. При, при жените, генерално всичко е по-гъвко. Може да кажеш женско е, еди какво си, но мъжко е, мъжкар се ако направиш ейди си, все още, все още е валидно. Така че за мъжете все още има някакъв стандарт, който трябва да бъде покрит. При жените този стандарт е тотално размит. И това се обучава пак още от детска възраст. Да, и си ги измислят тия работи. Много тежко. Мъжко е да си досе. Аз бих казал мъжко е да си полигамен. И ще му отрепат отдолу. Аз го казвам, аз наистина мисля така. Мъжко е да си полигамен. Що. Еми, защото... Генерално, начинът по който сме устроени е да сме полигамни, да. а не моногамни. То, така, че, мъжко е да си полигам. По-генерално при хората е така, не само при жените. В смисъл. Реално не може да кажем, че мъжете са полигамни, а жените са моногамни. Реално ние сме човешки вид. И жените и мъжете да. по принцип са а, полигамни. Някакси по-пресча обаче за мъжете. Да, сега ще обясня какво имам предвид обаче. Значи. Хората, генерално, не сме моногамни същества. Моногамията по-скоро е заложена а, като устройство и, и в Библията, между другото в, в Новия завет, Стария завет не е точно така. Uh, и, uh, генерално, заради самото устройство, заради структурата на, как кажа, на. За урегулиране, за, за вкараш нещата в някакъв ред. Да, точно. Да. моногамията с, с, с хората. Uh, при хората е изцяло uh, социален uh, конструкт, за да може да се вкарат в ред нещата. Да може всеки мъж да си има uh, жена, деца. Защото, yeah. ако оставим на жените, няма да има всеки мъж, uh, жена и, и деца. Yeah. Както се случва и в момента. Да. А, защото а, реално ако няма. Ако мъжът няма семейство. Ако няма жена и деца, за които да го е грижа, за които да е го да Това е хаос и то тежък. Точно става пълен хаос, няма, няма. Мъж, който няма семейство, не може да бъде контролиран по принцип. Mm -hmm. Защото той няма, няма, цел. няма какво да губи. Mm -hmm. а, пък... То му трябва. Не, един мъж му трябва, трябва му цел трябва нещо да гони и нещо да, ам, да гради. Точно. Иначе става деструктивен много. Точно така, да и за това реално моногамията е начин, чрез който да се контролират голяма бройка мъже, да са склонни да умират във войни за някаква кауза, нали, именно да си предпазят семейството и децата, да си предпазят територията за семейството и децата. И за това моногамията се изисква от хората. Но и мъжете и жените не са моногамни. Но разликата между мъжете и жените е, че жените чисто натурално им идва да се предпазват повече от Полигамият. Защото, а, когато, ако премахнем медицината, ако премахнем бърд контрол, т.е. тези хапчета против забременяване, а, презервативи и така нататък, всъщност секса води до забременяване. Нали, за хората, които не знаят, само да кажат, че не е само за удоволствие секса, принцип води до забременяване. А, и следователно, на жените им е устроено да се предпазват за мъжът, който е на първо място а, достоен да се Размножи, т.е. интелектуално е достоен, финансово вече е достоен, от към физика, е, физика е достоен, може да предпази от а, физическа заплаха, може да предпази от а, финансова заплаха, може да предпази от други мъже а, и хора, които са в твоето обкръжение и хора, които са ин интрудери, т.е. хора, които е, нападат, да речем, вашето племе, вашата територия, вашия град и вашата държава и така. така. Ама стан 21 век е, това е невъзможно. А, О, чакай емигранти. Да. А, то е същото. Да. А, даже в Германия имаше някакъв тегъв случай наскоро скоро с изнасилване. Един ли, братов? Един ли? Те сигурно са няколко на седмица. Просто се чува обаче да, е скандално. Има, като се случи нещо групово, примерно, някакви. Групово, да, това е вече наистина е крайно. Да. Така че в днешно време го има това. Т та, та, жените, те също са полигамни. Не може да кажеме, мъжете са полигамни, жените не са. Не. И всички са полигамни. Хората, хората, генерал, са полигамни. А, но при жените просто. А, те са по-инвестираният пол, така да се каже, що се отнася до секса. Защото за тях, за жените, последствията по принцип, ако премахнем държавното устройство, ако премахнем а, там издръжки, а, които в България не, знаем, че са по-низки, ако премахнем това, че на мъжете в чужбина им се взима половината имущество, когато си има развод, така така. Жената реално е много по-зависима от мъжа. Тоест, ако премахнем държавното устройство, жената винаги е била зависима от мъжа и си е зависима от мъжа. В време пак е зависима от мъжа, просто ако мъжът не е склонен да ти даде половината си, държавата го изисква да си даде половината. Да, го... В, в миналото религията е била, между живот. Това го има в мусулманството, за християнство не знам, но най-вероятно и в християнството го има, че като... ако има разделение, всъщност мъжът е длъжен да... да даде на жената. Да, в... сигурен съм, че в мисуманство има, може в да, което, да го има. В което нали, има лойката, шо... си има лойка, защото а, жената отглеждайки деца и така нататък, Точно нали, така, не може там, че... да се справи живота по този начин, по който мъжа може, защото го няма това на, на раменете си и съответно а, чисто морално погледнато, според моя морал естествено, има лойка в това. Са това, че много жени злоупотребяват с това, е друг въпрос. Да, така че а, това е причината жените да бъдат по, и, а, и, поне така е било сега, преди сега, не е точно така, а, да бъдат по-склонни да бъдат моногамни. другата причина е, че а, реално при жените, така се каже, привързването, любовта е по-силно и трае по-дълго, за да може точно да се навъртат около мъжа затова и там произвежда повече, повече, окситоцин и така наткък, да може да се навърти около мъжа, който потенциално, от който потенциално ще забременят. Затова, примерно, мъжа след секса такъв свършва и даже вече не му се стои около, около, жената, особено ако нали, не, не, не е нещо дългосрочно. А пък жената, чисто натурално, когато прави секс, и то многократно с един и същи мъж, има желанието да прекарва повече и повече време с него, да се навърта около него. Защо? Защото, защото а, в този примерно един месец или два месеца ще се разбере дали да е забременява. Mm -hmm. Затова жените по-скоро, като си харесват някакъв мъж, по-дълго време нямат очи за друг. Да. Тоест, те могат да придобият очи за друг т.е. да започна да се оглежда в други мъже, но след много по-късен период. Примерно, когато вече детето е по-отраснало, отгледа са го и тогава вече реално вече се е възпроизвела да, така се кажеш този мъж и си отваря очите за, за други потенциални. Т.е. реално природа е свършила работа така, че да се стараеме да се размножим. Нали? Това си е заложено в нас. Неизбежно И за това мъжът е по-склонен, по-бързо да е от цвят на цвят, Защо? защото окей, тази вече е бременна от мене, дай и тази дай да е бремен от мен, дай и тази, дай и тази. В тази една година ти можеш да имаш пет жени с пет деца. Да, това прави някаква логика, и предвид на да, едно наблюдение, което последните няколко години а, имам и ми прави впечатление, че много жени. Тръгват на страни, горе-долу, къде детенцето стане на 2-3 години, почва да става страшно. В смисъл, някакъв такъв период е в, а, при жените, в който, а, когато бебето вече се е там родило, остана е някакво да, детенце малко, на 2-3-4 да. години, 5 години, стават много проблеми точно тогава. Да, и тогава вече, ако мъжът не е сел още, така, да се каже, най-добрият избор в очите. Тоест, Особено жените по могат да бъдат лесно моногамни, нали, по-лесно могат да бъдат mm -hmm. моногамни. Ако получават ако, всичко, кое, ако, ако, това, което искат от Ако мъж. мъжът, да, ако все още виждат мъжа от среща като възможно най-добрата опция, те пак могат да се почувстват привлечени от някой друг мъж. Заради визията, заради физиката, там може да е някакъв много нацепен висок красив. Те просто има повече да критерии, които трябва да се покрият, за да направят да грешката. Впускат, да. Точно, точно. Така, Докато да. мъжете, за, за мъжа изобщо не е така. В смисъл, мъж е склонен да бъде с друга, дори тя да не е нищо. За Два часа. Да, да. И, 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 и не е нужно тя да покрива някакви, кой знае какви стандарти спрямо жената до него. Точно така, да. Да без плюси и пълси. Точно, да. А, за това а, реално в миналото се контролирала сексуалността на жените. Не е с цел да се опресират жените, а с цел по-скоро да се вкарат мъжете. В рамка. В пътя, От да. Просто. Често, За върви едно, общество да, напред. логически го виждам така. Идеята на не е имало някакви мъже на по-висши позиции, които са били такива: Дай, сега го направим гадо на жените. Не, те просто са преценили. И това в е... световен мащаб. Да, просто, да то, а, има причина а, в Едното полукълбо, и в другото полукълбо да са били едни и същи правилата, макар че тези хора тогава не са имали а, а, социални мрежи, не са имали. А, такова, не как са. кажа, връзка помежду си. Те са били отделни племена, които нямат ама нищо общо помежду си, и навсякъде правилата са почти навсякъде са били едни и същи правилата. Да. Защо? За да може да се вкарат мъжете в рамка. Не да се опресират жените, а да се вкарат мъжете в рамка. И а, по този начин контролирайки сексуалността на жените всъщност контролираш и сексуалността на мъжете, защото когато контролираш жените, както вече стана ясно, пак нали, това са просто разсъждена на глас, но аз виждам много логика в тях. Контролирайки сексу, сексуалността на, на жените, ти контролираш не само сексуалността на мъжете, но и контролираш изцяло тяхното поведение. Mm -hmm. Тоест, контролираш това дали ще искат да къмитнат към някоя жена, дали са склонни да правят безразборен секс, дали са склонни да предложат брак на някоя жена, дали са склонни да умрат за някоя жена. Защото ти тая жена се борил за нея година примерно, говорил си искал си ръката от баща и така. така. Тоест, вече имаш повече от... Положил удобност. си нестарание ми не знам какво. И съответно няма с лека ръка просто да, да отминеш на тази Да. да. Така че целият този наратив да се изкарват жените жертви в момента от, от малка възраст още се обучават на това нещо, създава според мен проблем в, и в включително във възпитанието, защото оттам тръгнахме. Във възпитанието на, на мъжете и на, на, на момчетата в случая и на момичетата. Защото момчетата се напасват на база на това, което че, че реагират момичетата, а пък момичетата всъщност се обучават на някакви феминистки пропаганди и също така в училище, като обърнем внимание, кои са а, хората, които преподават генерално Жени имаш а, учителки в детска градина, имаш учителки на училище и в университета вече горе-долу имаш и някакви. лекции, да. да, но тогава ти вече си сформиран като характер. Не, не, ти вече е, е минало много дано. Ти, ти вече си възпитан. Се така че а, да обвиняваме мъжете в случая за това, не смятам, че най-логичното нещо при положение, че а, и момчетата и момичета се отглеждат в момента генерално от жени, не от мъже. Mm -hmm. Като тръгнем от, а, от а, вкъщи, доколкото е възможно, и стигаме до вече на някакви по-горни нива. Това е до който стигам аз. На мен ми е много интересно да спорим с човек, който е на обратното мнение. Просто като за да видя и други гледни точки. Защото на този етап, предвид и това, което аз наблюдавам, някакси много ми е резонира всичко това, за което говорихме до тук. И. Аз много път съм казал, че аз не искам да е така. Мен това не ми харесва. Но се възползваме от как е? Абсолютно, да. Смисъл. А... Да, при положение, че си сегашно време един човек нищо не, не може да се промени. По-скоро това, което може играш да и... е да играеш играта, играта, Да се възползваш от са такива в момента. Абсолютно, да. Играеш играта. Абсолютно, да. Така, е. Плюс това, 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 което казах и по-рано. ти, като мъж, се променяш до една степен, която няма връщане назад след това. Ти съзнателно си казваш, че не е готино, че не искаш да е така, обаче виждаш, че целият свят около теб оперира по този начин, така че няма какво да направиш. И се променяш до една степен, която. Да. Е, аз се запознах наскоро с един мъж от Discord на една на среща, нали, разбира се, не я споменаваме най такава, който човек изкарва добра заплата, интелигентен е, развива се в различни сфери и въпреки това в момента се развежда, Имат и дете доколкото разбрах, каква е, на си в е, изневяра. Вчера беше последния случай, за който Ай, друг с друг човек. Друг случай. Да, вчера беше последния същия случай в, в... Същото нещо, в смисъл същата история. Да. Такива неща се случват всеки ден. Да, това не означава, че мъжете не изневеряват. сме на статистики процентно, горе-долу, съотношението едно и също мъже и жени. Мъже, а, жените по статистика изневеряват с там, да речем, 2-3% по-малко. И то пак зависи в а, кои години гледаме. Ако гледаме общо, 2-3% беше разликата. Ако гледаме. Uh, спрямо uh, години. Мисля, че на uh, по-късен етап, uh, по етап мъжете всъщност, на по-късен етап мъжете изневеряват повече. И така се изравнява статистиката. Значи по принцип жените като Което прави много логика. <laughs> в смисъл, жените изневеряват, когато са в пика си, мъжете изневеряват когато са в пика си, просто пика на жените и пика на мъжете са на, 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 на две различни места да. в годините, кое, за което хората също спориха в началото на канала, като ги говорихме, като се обясняха тия неща, нали, кога е пика на жените, кога е пика на мъжете, пак имаше вау, нали? Да. Еми, те жените си го осъзнаят, когато станат на 35-40 да. и ще осъзнаят, че тези неща, за които говорим, кога им е било пика и кога вече спада този интерес на мъжете към тях, те ще го видят чисто натурално и то не спада интереса към тези жени за секс. Даже имат такива, ти знаеш за мен какви им пишат, млади лъвчета, искат от мен или какво си или що си. Да, тези млади искат секс, не искат а, връзка, пък жените ни генерално уж търсите комитмент, търсите връзка. Така че да се хвалите с това, че ви искат за да секс, не е голямо постижение. Тази учителка по информатика, където е спала с пицара, джинър, е, не знам си кой, ако тя беше мъж, това лято нямаше да забие нито един. Mm -hmm. Защото тя нито изглежда нещо вау, нито нищо. Просто е някаква явно по-лесна мадама и мъжете са били такива, беби, тук ще играе. То сигурно те съжалявали после, че са я тресна, нали, като са из изтрезне или нали, след този пост на цинтона. А може да не се съжалява, смисъл? Просто... Да. Сме за да какво? Фри, да. Фри, секс. Да, буквално. Да. може да поразсъждавам обаче пък защо? защо, защото реално, доколкото а, или пак пътя е на логиката, всъщност всичко се диктува от а хора, които имат повече влияние, примерно имат медийно влияние и т.н. Тоест не, не са публични хора, а хора, които влияят на наратива. В смисъл, дали, хора, от които зависи, да речем, секунда, ще нещо ми вземе телефон. нямам да е кой е този човек, така че да Така, Та, а, очевидно има някакви хора, които дърпат конците по някакъв начин. В смисъл, чрез, да речем, учебници, чрез списания, чрез медия и чрез ткатка. Така, така. Uh, и ми е интересно да просъждаваме защо се е шифнало това да се борим към това да има нуклеар семейство, да е моногамия и така. така. В момента по-скоро uh, се, по се забразва едно, като uh, жените са жертвата, мъжете са опресорите и това създава едно разделение между половете. И мали, аз мога да подкарам как аз, аз разсъждавам защо това се случва в момента. Защото. Ако в миналото ни е трябвало повече мъже с стимул за това да се борят и буквално да умират за семейството си, mm -hmm. защото имало е повече войни, то в днешно време живеем в по-мирни времена. Няма нали, толкова много войни, поне не в Америка, в Европа. В Америка не, че са имали много войни на тяхна територия, май не са имали е една война. Mm -hmm. а, но в Европа, примерно, вече е доста по-мирно. Няма, няма войни. На изток още се се там, Както то там не е спирало. Там не е спирало, то се е подклажда, нали? Ма това е друга тема. Но там, ако се, ако се загледаш и а, наратива не е този, който е в а, Западна Европа. Точно и така. Да, там наратива се още по-старо, но именно, по именно mm -hmm. заради войните. Тоест, а, войните са нещо, което може би тогава са ни тласкали към едно нещо. А в момента, по-скоро. Uh, това, което тласка, примерно, Америка и Европа, по-скоро, uh, ако се замисля, е економиката. Това е което тласка в момента наратива. Uh, защото войни няма, но пък економиката, тя се задвижва от масите, от ритейла, сега, съм тук и в трейд, тя се задвижва от ритейла. И, uh, според мен, това се случва, защото uh, нуклеар семейство е, е лошо Безполезно в момента за економиката. Абсолютно, да. Защото мъжете са склонни да харчат повече пари, когато са сингъл. И по ресторанти, за дрехи, за коли, за какво ли не. Жените също са склонни да харчат повече пари, когато са сингъл, те пък също да могат да впечатлят колко се може повече мъже. Те не харчат, харчат нали, за ресторанти, за коли и т.н. Те харчат а, за дрехи върху себе си, процедури, операции, да се разкрасяват, да се подмодяват, да не знам си какво. Добре, де, ама защо се натиска от определени, да кажем, не пе от а, а, групи хора, които имат повече влияние? Защо се натиска този наратив? Ами, първо... Защото това звучи ага. като някаква огромна конспирация, аз много се съмнявам в, такъв... в такива обикновено. Да, аз в принцип не съм фен на конспиративните теории. Пак казвам, разсъждавам просто на глас защо, защо това случва. А, ами, те не та реално те си грабват наратива, който е медийният наратив, според мен. В смисъл, това се говори по медии и, и а, по блогове насякъде. Не ами съм сигурен дали се говори по медии заради нпо или обратното. Въпросът е там, че ам, изглежда се едно се. Моето обяснение е по-скоро, че няма, няма някакво централизирано взето решение, което да казва а, създаваме тия НПО-та да, и, и, и всички тези групи, за да ам, наложим нов наратив и да подпомогнем към новинката по този начин, а по-скоро това, което се случва по-натурално, -по -по самите държавни устройства имат нужда от това да се засили економиката, защото а, недос, има недостиг или а, някоя друга държава напредва прекалено спрямо останалите и останалите mm -hmm. трябва да догонват и така нататък и съответно заради това се вкарват а, а, вече тези, как да кажа, имаш вече тези способи а, да накараш нали, жените да работят, съответно ги накараш да се чувстват по-свободни, въпреки да, да, че никога не са да били да да. не свободни. А, и някак си се случва съвсем натурално просто лека по лека да се изменя наратива. Не, не като да има... Според мен НПО-тата съществуват заради групи от хора, които вярват, че правят правилното нещо. Аз не мисля, че тия хора вярват, че... Да, да, аз не смятам, че те са такива. Дай сега ще накараме и жените да работят. Да. И, не е някакъв зъл план, това ми е и... идеята. На тези НПО-та, като цяло на хората, които активно участват в това нещо, не смятам. По-скоро е на, на по горо ниво, според мен, са самите политики. Според мен тръгва. Да, и те и, те, и те и самите политики не са с идеята дай да предсакаме абсолютно а, а, Дайте, отношенията виската... между хората. Те са таки, дай да засилиме економиката. Това обаче води след себе си последствия. Да, аз не мисля, че са мислили, когато са вкарвали жените в а, работната а, класа, не мисля, че са го мислили. Да и ще така ще нарушим семейната единица да може да харчат повече пари. По-скоро са били, хм, трябват ни повече такспеърс. А ние ме. В смисъл, половината не ги ползваме. Половината бухам. от населението не плащат данъци. А, и, и, за това дай сега да, да, направим така, че реално да накараме тези хора сами да искат да почнат да работят, сами да искат да почнат да плащат данъци, да бъдат независими. И нали, това прословутото, манто, едно време жинца няма ли право да гласуват. Това всеки път няма ли се право да гласуват. На последните избори а, активността за гласуване да, да. Така че евовата, голямо право имате да гласувате и не, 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 не си го използват това право аз. Нали, до някъде разбирам, защо не го използвате, защото то специално за България не за кое да гласуваш. Те са събрани и удари, единия хвърли, другия. Фани единия удари, другия. Да. А, така че да, смисъл разбираемо, защо има така ниска избирателна активност. Но, реално, като вкараш наратива, именно опресия, няма ли сте право на гласуване, няма ли сте право на дебитна карта, няма ли сте право на един си, защото да, жени нямали право и на банкова сметка да имат, сметка. Mm -hmm. но, но то пак причината за това е, че те не че са нямали право, даже между другото има един, забравих как се казваше, пак някакъв Андрю беше, ама не, не Тейт, някакъв друг Андрю, който а, доста добре запознат исторически с фактите, а, беше казал, че всъщност... А, Жените не са гласували тогава, масово не са гласували за това, не, не знам дали са им могли всъщност, не са искали всъщност да имат банкови сметки и такива неща, да имат право да гласуват, защото това означава, че ще имат и отговорността да плащат данъци, т.е. вече стават, все едно се изсветляват, така си кажа, ага. да се каже, пред държавата. Не, не, знам доколко е факт това. Той Андрус има доста, как кажа, той си има доста аргументи. Аз не съм такъв да си водя записки какво е, какво да е казал. кой знае какво да учи, да? Да, не не, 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 е нещо супер интересно, просто бях паднал на две-три негови видеа, в които се задълбах да, го, да, да го изслушам. Имаше много логика в това, което казва. Също така беше показвал и някакви източници, говореше и с дати. Изглеждаше доста легит човека и доста интелигентен. Той, той е такъв някакъв много силен защитник на патриархата. Mm -hmm. да. И че всъщност патриархата е в полза на жените, не е в полза на, на мъжете. А, така че да, според мен. Ако към... се замислиш, патриархата е много натоварваща. Мъжете, да. На... Да бе, да. От, от наша гледна точка. Най-сладкото нещо е да излизам със силна, независима и красива жена. Брат, прекрасно е. Утре казваш, че повече не искаш да си с нея и си готов. В смисъл, тя има самочувствието, че е красива, веднага ще си намери твой заместник. Има финансите, се оправи, не и трябва. Да, няма да я мислиш, няма са... да е. аз, аз, аз ако я оставя, тя как ще се се опрати? Именно, разумната? именно, именно. Докато в, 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 в патриархата, в смисъл, в то. Ако по този начин живеете, нали? Да кажем, че жената е такава, нали? Ам, зависи от теб. Mm -hmm. И ми тогава човек, то самия ти се чувстваш гадно, защото знаеш, че а, не можеш да? утре да си тръгнеш, човек. В смисъл, просто не става. Ти се чувстваш отговорен към този човек. И, и не само, че не можеш утре да си тръгнеш, защото почваш да го мислиш за този човек. Ти в крайна краща може да си изгубил чувства към него, може всичко, ама в крайна краща ти пука. Нали? Вие сте споделили някакво доста време заедно. И а, ма остави го това цялото нещо. Ти всеки ден се будиш с идеята, че хората зависят от тебе, В смисъл жена ти зависи от тебе, децата зависят от тебе, пък дори да да, и да нямате деца. А, будиш се с идеята, че още някой зависи от тебе, това е да, и това супер на Това, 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 това човек го оставиш нали, чуеш какво ще Да, теб. Ма те, хората ако, ако, ако си забелязал всички хора, които имат служители, Казват, че им е натоварващо, нали, мисълта, Долу, че хора, да. а, и не само ми, че хората зависят, семейства зависят от тях, от, нали, да. а, от шефа, М -м. зависят служителите и качеството, натоварва... а пък и, ту и тук говорим за работа, нали, в смисъл Молодеж, е местно мес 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 предизвестие и оттам нататък, мърто, смисъл. Еми да. Е, да, и въпреки това, собствениците на бизнеси се оплакват от това, че това ги натоварва. И то наистина е натоварващо. Да, аз не мога да потвърдя, че е така. така. Ние тъй като в момента се фокусираме върху другите бизнеси и искаме да даунскелнем фитнес програмата и следователно някои хора в програмата вече не са ни необходими и, и това решение ние трябваше да го вземем още при две години и от две години сме такива оф не дай да вкараме всъщност още хора да може тези хора да имат работа. Uh, и правим какво ли не, не за да, има повече приход за нас, защото ние като направим сметката, Дискорда ни излиза по-печелив, защото имаш по-малко персонал, повече, uh, по-малко занимавка. Бък цял Дискорда ни е по-печелив в в момента, отколкото менторската програма, която е свързана с фитнеса. Uh, и реално Дискорда прави по-малко оборот, но просто маржа ни е по-голям, имаме повече печалба. Метроската програма прави повече оборот, може би два или три пъти повече оборот правят колкото Дискорда, обаче печалбата ни е по-ниска от колкото Дискорда или в някои месеци колкото Дискорда. В някои случаи метроската програма даже е по-малко от Дискорда от към печалба, защото има, в нашия бизнес има сезонност и в тази сезонност на месеци, в които ни по-малко хора им се записват за програмата. пълно са такива, аз съм си дебел вече, лятото е дошло, ще отслабвам за до година нали, има повече оборот, да речеме януари, февруари, март, до към май месец максимум и после има една дупка до септември месец, която тази дупка ни изяжа печалбата от предходните месеци. Месец, защото ти имаш пак разходи. Да, защото тези хора те стоят там и те чакат нали, нови клиенти да им дадем, за, за, за които да се гръжат, обаче ние не може да тъл... нови клиенти, ние записаме нови реклами, правим какво ли не, някакви там реферали, глупости, какво ли не правим, но просто има сезони, в кои... месеци в които хора не влизат в програмата. И две години човек, ние не може да се разделим с тези хора. Не искаме да се разделим с тях, защото осъзнаваме, че тези хора зависят от нас. Нали? Mm. Техният, техните приходи зависят от нас. Това са хора, които не обичаме. Нали? Като, не е половинка, като половинка да. Не, тие, да. Не, тие... не сме хора, с които живеем. Не сме хора, за които сме склонни да умрем и така, въпреки не, това не е гадно да се разделим с тях. Пък какво остава за... за човек, с който или си имал чувства, или пък имаш чувства, или пък да нямаш чувства, то си привързан към този човек и те грижда този човек. М -м -м. И... Същото е да. в, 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 в бара е същата работа. Там има 12 човека, за, за които в края на краищата мислим. В смисъл и много, много пъти, много от нещата, които се правят, се правят повече за тях, отколкото за нас и в, и, и в отварянето на заведението беше така, тогава беше адово, тогава имаше 3 месеца, адови човек, дето а, за да държа хората там и за да мога да ги а, държа така, че да са... Да. Все пак да се чувстват хора и да живеят, щога, де, колкото мога да им осигуря добре, аз съм си жертвал много неща лични, лично на себе си. Защото нали? си поел някаква отговорност. Е, това е за някакви си хора, дето аз даже с тях се запознах три седмици преди това. Ама си поел някакъв ангажимент. Mm -hmm. Също и и, и, и като става дума за половинката, много по-силно. За и, и... и заради това патриарх... патриархата тежи. Да, защото е отговорно. Аз, аз в ден днешен за себе си не го предпочитам. Да. Ама моята ситуация е такава. В смисъл, аз а, мога, да си го, мога да си го позволя това нещо. Аз какво трябва да съм го направил? И ако трябва да избирам най-угодния за мене вариант, е той не е патриархата. Така че наратива, който натискат, на мене ми е прекрасен. Да. Какво? Как изглеждат нещата в момента? Аз нямам никаква отговорност към никого, мога да правя каквото си искам, с който си искам. Да, реално феминизма даря това, което за мъжете се, мъжете се много време. Да. Жени, които са сексуално освободени. Да. А пък ти си а, морално и всякак освободени, финансово да, освободени. Да, да, буква... да. Не, се иска нищо не носиш, нямаш. нямаш. Да. Ти си пей сърце. Да. и също така изневерите изнаверите и в дискорда групата, когато се видяхме на една маса бяха пет разведени мъже, от които на петимата жените са или се почувствали недооценени, или не са им обръщали много внимание, или просто са тръгнали да изнаверяват и ми бях казал на тях, според мен, в а, взаимоотношенията винаги има един човек, който е по-буклук от другия човек. И mm -hmm. за предпочитане, според мен, на база на да това, което тал, съм човек. видял, е мъжът да е по-буклук. Защото а, за жената ли като каже, ама той е буклук, той изневери. Остави ли я? Не. Остави ли да се оправи сама а, финансово? Не. Не. Изгони ли от къщи? Не. Гледа ли децата? Да. Какво е направил? Изневери. Това е буклук. Окей. Но, както казваш, една психоложка, която това, като го чух, бях такъв, вау, what the fuck, това е много истина. Мъжете изневеряват, за да останат във връзката. Това ти го цитирах, аз не знаех, че ти ще го от някъде. Да. Мъже изневерява, за да остане във връзката, жена за да приключи връзката. Това е fucking genius. Да, В смисъл... това е genius и е факт, защото не за нашия баба, нали? Смисъл, ами, тот... Пак казвам, много искам някой да дойде и хубаво и аргументирано да застане на, а, от другата страна и да, да, да има разговор на тая тема. Много искам. А, да. За жалост, нали? Трудно mm -hmm. се намира или не се намира такъв. Да, това, което виждам, защото има ли случаи, в които мъжете остават жените? Първо изневерили са, там намерили с любовница и в последствие остават жените. Обаче това, което виждам, е, че мъжете. Uh, генерално, този пример, тези примери, за които се сещам, са мъже, които са на 40 плюс и децата са вече 15-16 и нагоре. Тоест, и чакат... освен това са сравнително по, период, по малко, защото, да. защото, как да кажа, много е голям процент на мъжете, които изневеряват, просто никога не се разбира и нищо не се случва. В смисъл, живота просто про. Страшно много са, страшно много са. Просто хора. Mm -hmm. Има някои хора, които не си дават сметка колко много са. Или гледат, защото пак казвам, имаш два варианта в живота. Единият е да седиш и я гледаш по YouTube как някой си живее живота, другият е ти да си живее живота. И ако избереш втория, в който си гледаш. Ти живота, това, това означава, че ще срещаш вероятно много хора. Аз за себе си имам мнението, че а, въпреки, че гледам много неща в YouTube, чисто откъм да знам на къде е духа вятъра, mm -hmm. какво случва и така нататък, но за себе си имам мнението, че живея живота си и че срещам ужасно много хора всяка седмица. И това, което забелязвам, е, че много често просто хората не забелязват, но в много семейства мъжа има някакви кривания в, в страни. Да. Никога не се чува за тях. За жената, за, за, за жената се разбира. В смисъл, те, да, те се крият. Жените може би се крият по-добре. Не се хвалят толкова, колкото мъжете и тканта, така. И така се изхващат по-трудно. Но рано-късно ще разбереш с бракоразводния договор. <laughs> да. е. Въпросът е, въпрос е там, че при 100 изневери от мъжка страна имаш 20 примерно приключили брака. И тя го изн... е разбрала и тя го е приключила. Yeah. <laughs> не, да кажем и, че мъжа, е взел да. нали, uh, любовницата за, за, за жена. Но при 100 женски изневери, сигурно имаш 80 uh, приключили брак. В смисъл, огромен процент от жените наистина изневерят ли, това значи, че всичко е приключило. Mm -hmm. Да. Uh, така че. Реално да, си се стоя за думите, че в едни взаимоотношения винаги има един човек, който е по-черната овца от другия човек и според мен за предпочитане е това да е мъжа, защото пак за думата мъж все още стои а, някаква, някакъв критерий, някакви изисквания, някаква отговорност и а, това, което забелязваме, защото ти каза за нашия балон дама, а, хората, които се запознавам, те не са били в моя балон, докато не се запознава с тях. Да, и това е така. И, и аз се запознавам с тях, поради това, че са се случили тези неща, а не при това се запознана с тях. И това, което виждаме, че а, даже в този случай човек той е мъжът си бачка, той си. И то не само в този случай, в първа случай мъжът си бачка, вари си добри пари, и в крайна сметка жената кривна от пътя. Тя вече си има планове, как да се хване с някакъв друг мъж. А, между другото, за случая с Евгения на скоро стана дома пак. И пак ще кажа 1020 дисклеймера, че аз не оправдавам, не уневинявам и този Бокук се заслужава да си лежи до живота и да даже да го бият и извинят. Евгения, Евгения Жанца в куфара, където беше Ага, окей. Okay, да. Okay. И този случай, който yeah. цяла България знае за него. Много тегъв случай, а, нали, даже тега е, как кажа, мека дума смисълто, това е и па бъде, казвам този човек си заслужава крайност. да го бият и да го ебят всеки ден в затвора mm -hmm. за това, което е извършил, а, но не се говори за а, това всъщност какво се е случило преди това. А, нали, имат нали, такава приказка за умрял човек, нали, или добро, или, или, или нищо. А, но в случая, а, доколкото стана ясно, то го писаха и после и по медии и така, така нали, жената се е запознала с някакъв а, мъж а, на Къмпинг градина или нещо такова. Uh, започнала е паралелна връзка с този мъж. Нали, ходи на зала, Мариал не ходи на зала. Виждат се и всякакви неща. И пак, нали, ще кажа пак, не го оправдавам. Не е оправдание, да. Да, не го оправдавам. Това и така, да така. Означава, че трябва да има да. такава реакция, естествено. Да, не, тази реакция е малумна от негова страна, защото оставаш. Uh, сираче, детето, което би, имате. Цял, кой си отнемаш човешки живот? Да, да, смисъл не си господ, че отнемаш човешки да, живот. Да, да кой живе. Който е. а, но това е много ходене по тъна клет, защото а, има няколко неща, които могат да накарат мъже, които не са убийци, не са... В смисъл, то му се задейства от там рептилния мозък, защото виждам, аз много съм виждал мъже как откачат като за нещо такова. Ма не мъж стана ли емоционален, генерално аз и и, и тук на опът сме го говорили това нещо, че не харесваме емоционални мъже, защото мъж стане ли емоционален, той е нестабилен. Да, защото най и е опасно. Да, като един рационален мъж, като разбереш за нещо такова, нали не действаш като този Букук, а, който е корял плана да да го направи това нещо. Uh, и то не само тази жена, неговата ми и, и друга, нали, не искам да влизам в а, подробности, която е знаела нали, за тази паралелна връзка, uh, та, той е имал планове и за да отнеме и друг живот, даже uh, не за какво става въпрос. Та, uh, това е ходене по много тъмна клет, защото мъжете, виждал съм наистина мъже, които не са склонни мравка да убият. Комара ще кацне на ръката му и ще го смуче и няма да го убие. Но кога става въпрос за изневяра, прищракват, правят глупости, не мислят. Да, стават е, и, да. Най-рационалното нещо, което един такъв може да направи, един мъж може да направи такава ситуация, разбрал си и да предприемеш някакви действия, да се подготвиш, да направиш някакъв запис, защото нали, Uh, освен, че знам, че ти е и започва да си мислиш как примерно uh, сега тя може да ти вземе uh, жилището. Въпреки, че тя да речем причината за uh, раздялата, uh, имате семейно жилище, което това семейно жилище, както стана ясно при адвоката, uh, как беше uh, фамилията Марията Димитрова, май беше. Димитрова, да, мисля, да. А, помня, нали, там стана ясно, че жилището, в което сте пребивавали, се води нали, семейно жилище и то се дава на човекът, при когото остава детето, в което в повече случаи е майк. жената. Да, майката. Та, а, нали, като разсъждаваш, един рационален мъж, какво би си казал в тази ситуация? Окей, хванал съм в изневера жена ми, аз това не мога да го преглътна, нали, не отиваш да убиваш като пълния олигофрен, го пак психопат и така, така. така. Искаш, окей, да подготвя поне някакви материали, защото той доколкото разбрах е записвал я, е, следил я е и всякакви такива неща, да подготвиш тези материали, с които да покажеш, че а, не си ти причината за тази раздяла, за този развод и да можеш да си имаш и жилището, и детето си, без налага да правиш нали, някакви такива глупости, с които да оставаш детето си си рак, ти да си в затвора и да го гледат баба и дядо, и да, се, и да знаете ти какво се е с майката и въобще е ужасна, не, ужасна история. Генерално според мен е едно от най-важните неща, които един мъж трябва да направи е да се научи да владее емоциите си. И то в, и, и в най-крайните ситуации. Просто трябва да си налага да си владее емоциите. И това не... не, не и, защото знам, че хората ще го чуят само в смисъла на това, като женатите изневери. Не! не като те засечат, засекат с колата човек пак трябва да се научиш. И тогава трябва да постоянно да тренираш това, владееш емоциите си. Mm. Защото да, Помниме да, е знам, ама нова, особено пък с моторите, ние как сме хипер всяко, емоционални да, тогава. Да, ти Абсолютно. А, и, и хората около тебе, за тях е също важно. Аз в такава ситуация, тебе те засичат, аз в такава ситуация, номер едно приоритет ми е да те гледам колко, колко ще си изпуснеш нервите. И, и ако видят, че... Сещаш за се <съща> предесучи, Чу... А? Да. <съща> беше... Не, там беше окей, okay. аз знаех, че там... Е, знаех, че жерна. няма. Да, да, и, и той може да беше, знаех, че няма да прекалиш. В смисъл, ще направиш забележки така, защото се е и може би ще е по-груба, но няма да прекалиш. А се е това, че човек тя е виновен и, и почва мен да ме снима. Да, това е, нали... Се, тая. Друга ми беше да, мисълта, да. да се научат хората да си владеят емоциите а, и в такива ситуации. Защото знаеме и за случая с а, Сунай, да. в който, нали... Да, от По негови думи, не, не знам, не съм бил там да, да съм 100%, но изтърваш ли за. Човече ти представяш ли си за 30 секунди можеш да си изтървеш нервите и да се случи нещо ужасно. Съответно, едно от най-важните неща за мъж е да се научи да се владее. Защото не се ли владееш, да се колкото, емоцията, и, колкото да. и на някакви хора, предимно жени, да не им се вярва, а един мъж, изтървели си хубаво нервите, може да се твори. Ужасен мазаляк mm -hmm. за много кратко време. Съответно, да. хубаво е да се владееш. Да, и това пак може да се върне на темата с възпитанието. Момчетата се възпитават да си контролират емоциите именно поради тази причина. Нали? Като кажат, като кажат нали, жените, ма то не, не, не трябва да има разлика във възпитанието между а, момчетата и момичетата. Как да не, не трябва да има разлика? Сигурно трябва да има разлика. Най-малкото, защото жените не харесват емоционален мъж. Нали? Никой. Примерно, син. Не иска да има емоционален баща. Жена не иска да има емоционален съпруг. Майка не иска да има емоци... емоционален син. Баща не иска да има емоционален син. Никой не иска емоционални. Като мъже. Под емоционални се разбира човек, който оставя емоцията да го води и да води поведението. Да, защото не, ние сме не хора. Да си Точно. Да, ние изпитваме емоции. Нали? Това не може, да, не може да се отървеш от това. Ние изпитваме емоции. Просто пак, типично мъжко е, пак за думата мъж има стандарт все още, да владеш, да контролираш емоциите си, защото никой не иска слаб мъж, който да реве на всяка крачка, никой не иска мъж, който за най-малкото да, да избухва, да си показва нали, я да и нервите налява надясно и да прави глупости. Затова мъжете се учат от ранна възраст да контролират емоциите си, защото жените като кажат нали искам да видя емоция в теб, Не, не искате да видите емоция, емоция от мъжа, защото вие си мислите, че като искате емоция мъжът ще показва емоция. само любов. Да, мъжете изпитваме любов, но повярвайте ми през по-голямата част мъжете изпитват ярост, гняв. Uh, просто това е една от водещите емоции и сили при нас. Примерно, на, на мен, като не ми се получи трейда, аз не се разплаквам, не ми, mm. не ми е тъжно, аз mm -hmm. се ядосвам и искам да си изтруша лаптопа. Но за сега съм на печалба. Първото печалба е Да, сега, за сега съм в зеленото. Така. А, uh, когато, примерно, uh, разбереш, че жена ти, ти изневерява, да ти може да са, се а, как кажат, се разплачеш но ти не плачеш от тъга ти плачеш О, от гняв ти изпитваш зверски гняв като разбереш това нещо. А, та, да не искате емоционални мъже със сигурност. Затова мъжете се възпитават да не бъдат емоционални а, жените аз честно казвам нямам проблем жената да бъде емоционална, а стига да бъде доколкото се може рационална в емоциите си и да се слушва всъщност в мъжа до себе, защото тя може да бушуват емоциите и тук цял според мен жени търсят това нещо, именно мъж, който именно той владейки своите емоции да може да овладее и емоциите на жената до себе си. Защото по-скоро вие сте хаоса, защото жените са така да се каже природата, природата тя е хаос, природата няма Природата а, няма, така да се каже, ред. Може да има цунами, което да ти отнесе къщата. А, всичко, реално природата е на вълни. Имаш спокойни периоди, имаш и буйни периоди. А, все пак от вас е произлиза и човешко същество. Така че вие сте по-близко, така да се каже, до, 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 до това какво представлява природата. Защото природата е хаос, но пък тя ражда нов живот. Mm -hmm. Това е и жената. Тя е хаос, но пък ражда нов живот. Абсолютно, да. Добре. А рап. Айде да рапвам епизода, че ще ми излезе трейда на печалба и трябва да го контролирам. Докато съм профит. Айде. айде.